света. Ръководството на Левски пусна жалба до спортния арбитражен съд в Лозана заради отнетите точки след изваждането на Рите и Света група. Жалбата на сините е срещу Българския футболен съюз и останалите клубове от първенството. В същото време Мигел Бедоя, Божидар Краев и Максимилиан Карнер тренираха на облегчен режим заради контузии. Новото попълнение Мехди Борабия пък заяви, че целта му в Левски е да стане шампион на България още тази година. И още футболни новини. Ботев Пловдив загуби с 1-3 от украинския Черноморец Одеса в контролна среща, игра на турския курорт в Анталия. Друга приятелска среща, но в Испания Липекс отстъпи с 1-2 от руския Рубин Казан. Пирин Благоевград привлече Костадин Дяков, който разтрогна договора си с Славия. Халфът е третото ново попълнение в тима след Даниел Младенов и Даниел Генов.